Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа за моята коремна операция. Абдоминопластика, двустранна коремна херния и диастаза. Гледайте! Я стигна мускулите. Причината да искам да си направя абдоминопластика е, че колкото и да отслабвам и да си стягам корема и да изглежда добре, е, че това месо винаги ето тук отдолу. Просто си остава там. Имах 3 месеца преди операцията да сваля максимално много килограми за най-добър резултат. Дадоха ми и огромен списък с изследвания, които трябва да направя и бельо, което да си уша. Ето това е бельото. Реално пациента се събужда в него след анестезия. Другите неща, които имаше в списъка, бяха да си намеря бели компресивни чорапи за по време на операцията и бял колан за кръста. Вече е деня преди операцията. Цял ден не съм яла нищо. Най-трудното нещо беше да пия едно парахче пленву, което е за разширяване на червата и за изхождане. Цял ден се пие. Първата сесия беше в 12-12:30, след 2 часа втората сесия. Буквално цял ден се изхождаш много пъти. Това беше най-трудното нещо. Току-що си свалих гел лака от палеца и показалеца на дясната ръка, защото така беше описано, за да се следят показателите. Готова съм, свалила съм си лака, приготвила съм си чантата, четка за зъби, бельо, меки дрехи. Вече сме на път за операцията. Свалила съм всичките си пирсинги от лицето, езика, тялото, всички накити, бижута. Така се влиза в операция и ще се видим след малко. Подписах вече всички документи и е време да ме настанят. За операцията не беше нужно да отслабвам много, но се мотивирах и го направих. Абдоминопластика, двустранна коремна херния и диастаза. Чао, чао! Здравейте отново, тук съм. Много държа да кажа, че пълната опойка е много по-приятно нещо, отколкото спинална опойка за секцио, например. За първи път съм с пълна опойка, просто си говориш, заспиваш и след това се събуждаш. Супер спокойна съм, супер щастлива. Хубава е пълната опойка. Останах 2 вечери в Видерм. Сега е време да си тръгвам, нямам търпение. Почти съм се облякла и чакам сами да той да ме вземе и да си видя малките бебоци. Ще ви държа в течение как се възстановявам. Мишонка, готова ли си да тръгваме? Хайде, време е да си ходим вкъщи. Сега ще усетиш хубав, свеж въздух навън. Да. Първи ден след като излезе от болницата. Да, и вече се чувствам супер. През нощта спах много яко. Ето там спах, там е моите местенци. И днес станах сама до туалетна и съм много приятна. И баба Мила с турбичката малко на разходка с децата. Първи ден в къщи, вече 3 дни след операцията. Чувствам се добре и отивам да си видя децата в пясъчника. Айде! 5 след операцията. Излизам по-малко отново. Чувствам се добре, не ме боли и хубавото е, че лекичко преведена си вървя. Дори ако се изморя, съм си взела една патерица. Вечер профилактично пия обезболяващо, ако случайно не заболи нещо. Днес сами ще ме заведе в Видерм да ми свалят дрена. Вълнувам се, вече няма да си имам този спътник. Нося си го като турбичка за жълтици. 9-ти ден след операцията вече вървя малко по-изправена. Чувствам се супер и отново сме с децата в градинка. Караме към Видерм. Време е за смяна на превръзка. Доктор Шарков съответно оглежда ситуацията. Ще става след 5 дни. Махаме част от превръзките, след още 5 дни махаме всички превръзки и сме готови. Всичко изглежда наред. 10 след операцията, ни всичко е наред и съм много щастлива за пореден ден, че го направих. Малко се изморих и така да се почина. Но от 2 седмици след операцията отивам да ми махат главната превръзка и нямам търпение да видим как изглежда отдолу. Вем какви ще ги вършим вече да махат превръзките.
Оказа се, че съм спукала единия шев и се наложи отново да ми сложат нова превръзка, защото преди няколко дни се спънах в един бордюр и явно тогава съм пукнала шева. Така че... Ще живееш. Дойдохме на хотел за уикенда да си починем. Естествено, аз съм още с превръзка и не мога да се мокря, но всички останали се забавляват във водата. Седмица ще махнат превръзката и шевовете. Естествено, удължи се периода с седмица и нещо, защото аз разпуках част от шевовете, знаете. Така че съм си абсолютно виновна. И затова сега стоя отвън и не мога да вляза в водата. Когато мама я боли коремчето, тако и Сусо помагат. Нали, мамо? Изминаха точно 9 дни от последната ни среща с докторите, така че днес сме за проверка и дано да свалим превръзката, но честно казано... Има надежда. И сме на пазар с децата. Аз вече съм в отлична бойна крачка. Тари? Заповядай. Месец след операцията вече бях в отлична форма и дори започнах да работя. Искам да попитам доктор Шарков, кога мога да забременея от сега нататък? Ти имаше много голяма диастаза с много сериозно изразена слабост на коремната стена, поради което ние трябваше да направим корекция, която беше на 3 различни етажа. Моята препоръка в този случай е поне 1 година да изчакаш с тези иначе хубави планове. Това е резултата. Ето тук се вижда, където си бях пукнала шева. Той ще се възстанови. Абсолютно плосък корем, диастаза и вече нямам херни. Още месец и половина мога да започна да тренирам за корем. Много съм щастлива. Месеца, точно след операцията, мокри си спокойно берега и изглежда този профил. И белега е почти зараснал. Максимума, който може да се хване в момента. Причина, поради която исках да си направя операцията, естествено беше кожата, която ми висеше и много ме дразнеше, но и ме дразнеше, че от диастазата тук ми се издуваше страшно много в горната част и изглеждаше се едно постоянно съм преяла. Естествено, херниите, които така или иначе трябваше да се оперират. При мен тези неща се появиха след втората бременност. Може да съм ги имала и след първата, но да не съм знаела за тях. Ще има отоци, доктора каза, че ще има време на възстановяване и на пълно прибиране, така че ето тези изпъкналите тук няма да ги има. Още има да се прибира в долната част корема. Така че нямам търпение да видя пълния резултат, може би след няколко месеца, но и сега изглежда. Чувствам се като тинейджърка, все едно изобщо не съм раждала 2 деца с супер плосък и готин корем. Не се замислите много, просто направете консултация с доктор Шарков. Това беше от мен.